Hoje se me põe Jesus. Ние знаем, че има ограничения, но ние ги забравяме. Тук като сме с Господа, цялото ни внимание, всъщност, движеща сила е Той. Дължавам духовно за същите видения и сме отворени за друго слово Бога. Съм малко така развълнуван, защото съм в очакване първия ни внук да тише първата глътка въздух след часове, може минути, не знам. И слава на Божието име. Пожелавам на всички да живеете тези мигове, тези, които са ги живели, да ги живеят с праводците си. Тези, които чакат поредните идноци или деца, нека се насладят отново на този миг, когато Бог дава живота. Защото знае, че Бог дава живота. Той е самият началник на живота. Не е грях да се вълнуваш. Не е грях да имаш дълбоки чувства. Въпросът е всичко вътре в нас да е угодно на Господа. Амин. Имам неща, които така искам да споделя. Но пак ще кажа неща и за съня, и за сънищата, и за виденията. Съня е нещо, което той като не знаеш кой ще отвори вратата и ще дойде и ще ти бъде на гости. Съня е мястото и времето, което нямаш контрол. Мястото, където дано да е Бог, който ще дойде в съня ти, който ще заобиколи твоите предразсъдъци, който ще заобиколи твоите внушения, Бог, който било ще ти изобличи или ще ти насърчи, или ще ти покаже неща в бъдещето, или в миналото, или в настоящето. Съня може, или видението може да бъде време, в което Бог да ти дава насока, разбиране, тълкование. Има сънища, които дават разпознаване на Божите хора. Забелязал съм, че християните, като чуят разпознаване, много обичат тази дама. Няма значение формата. Но като че ли понякога християните забравят, че Бог не ни дава да разпознаваме хора, да разпознаваме духове. Когато хора тръгнат да разпознават хора, хората, които се чувстват в по-високата позиция, започват да съдят и да критикуват хората. Това, че Бог ти е дал разпознаване, заличи дух в живота на някого. Това, че ти е дал Бог да видиш някаква слабост или грях, който трябва да бъде изчистен, коригиран, премахнат. Това не прави човека по-лош от тебе. Защо някой си мисли, че когато имат изобличение за някого, това прави другия много окаян. Ти благодаря на Бога, че ти дал да видиш, а не първенствувай и не се чувствай големец на другия, защото можеш да паднеш по-лошо. Това, че Бог ви дава да виждат и хора от света, да ги виждате открити, това не означава, че те няма да получат шанса си и възможността си от Бога да бъдат спасени. Всеки чрез вяра в Христос получава право за небето. И никой не може да застане там на водата и да каже: аз тебе няма да те пусна, те просто не те харесвам. Ти не можеш да бъдеш на това място. Бог само с дихането ще те... Спомняте ли си, когато говорихме за Бизлис, сънищата на Яков? Лаван многократно, десетократно променяше заплатата. Бог така благославяше Яков, че той петираше от всичко.
Той печелише дори от въздуха сигурно. Той печелише на всяко място, по всяко време. Всичко се умножаваше. Всичко се оголемяваше в живота му. Количествено, качествено. Вижте, животните и Бог, всичко, което Яков притежаваше, то не беше само многобройно, то беше и най-доброто. То беше най-тлъсното. То беше най-хубавото. То беше най-без недостатък. Знам, че някои от вас се облизват и да им са агънци. Ама искаш агънци да е хубаво. Искаш да е мясната. Искаш да е много дърто, но искаш да е хубаво. Искаш, ако разбираш от вълна, искаш вълната му да е хубаво. Да изглежда добре. Като бях в 2007 година в Норвегия, мирсахме тамошните агънца. Ме те не личиха на агънца. На нищо не мирише. Толкова чисти. Душа го така, душа го така, но нищо не мирише. Боже. От друга страна пък си кажа все пак живота. Що пък да не мириш на нещо? Колко си хубава България, когато всичко мирише. Тръбичката мирише, дърветата мирише. И хубавото, че тук може лято така леко да се проспотим и пак да мирише. Си кажеш, брат, стига, моля те. Не, вижте, добре, това кой го измислил? Бог ли го измислил или някой друг от вас? Понякога път говорим неща и чувате слово в църкви, неща, които може преди години хората са чувствали удобно, но в крайна сметка Бог ги създава тези неща. Като казвам за потен, кой Бог ни каза да точно с пот ще си изкарат прехраната? Не го ли каза това? Може, добре, можеш ли да спреш Божието действие? Не може да го спреш. Ма колкото да се опитваш, не може да го спреш. Когато Бог заповяда нещо, когато Бог каже нещо, ще бъде така, защо ще бъде така? И в този ред на мисли, когато говорим за казано слово, изречено слово, другото нещо, което много обичаме като вярващи, това е да имаме откровение, да имаме пророчество, да имаме разбиране, да имаме заведение. Но замисли се, защо е всичко това? Защо Бог ти дава откровение? Вие ще кажете много неща. И вие знаете много неща за откровението и съм съвсем сериозен. Но искам да забележите един много важен момент. И това е един момент, който част от християните повечето изпускат. Имаш слово, имаш посока, имаш инструкция от небето. Едно от най-важните неща, които трябва да направиш, освен да се покориш на словото. Второто много важно нещо, което християните пропускат, да сложат словото, което са чули в молитвите си. Грешка, която правят християните, така, имам слово, Бог ще го изпълни и нищо не прави. Нищо не прави. Хубаво, кажеш, вярвам, но то трябва да влезе в молитвения ти живот. Приемете откровенията като като неща, които трябва да влязат във вашите молитви. Много е важно да са там. А не просто радостно да се споделят. Ти знаеш какво слово имам? Ти знаеш какво слово имам? Хубаво си го имам. Това част е молитвата ти. Една от причините Бог да дава словото, да промени молитвения ти живот. Защото това слово в същината си не е просто само да стъпи някаква нужда, просто Бог да те зарадва, да те благослови. Целта на това слово, влизайки в молитвената, молитвените ти думи, молитвеното ти отношение, е да ти осигури онази близост, която не си имал досега с Бог. Разбирате? Бог има много, много специфични цели, когато дава слово. И обръщайте внимание на това. Всяко слово, което сте чули последните месеци и дни, сложете го в молитвите си. Амин. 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 Спомнете си, да, бизнес целищата. Но спомняте ли си как козичките ставаха петнисти и капчести? И как агънците, овчиците ставаха черни? Как ставаха? Каква мъдрост Бог даде чрез пръчки от топола, ясен, леска или лешник? Така излязани, че да са, така да се вижда на ивици, бяло, черно, черно, бяло. Това за какво ви говоря? Ами, замислили сте, че когато гледаме на Христовия пример,
ние живеем като Христос. Гледаш Христос, ставаш като Христос. Живееш като Христос. Причината да се раждат черни агънца, капчести или петисти козички, беше защото на мястото на зачемане, място, където се ражда живота, имаш точно видение какво да се роди. Много, много лошо да раждаш без видение. Не знаеш какво се роди. Но много добре е да имаш видение и да си целенасочен в молитвите си, да си целенасочен в изповедите си и да имаш Божието предвиждане, да го имате в... Ми не мога да кажа какво да правя. Майка ми тук и на нея даже не мога да се среди. Не мога да кажа какво да правя. Така. Добре, Божието провидение на имате. Да го имаш в устата си, да го имаш в живота си. Знаете ли какво значи да говориш както Бог говори? Да говориш от името на Бога. Да говориш с думите на Бога. Да имаш виденията на Бога. Това е велико. Това е велико. Да виждаш това, което Бог вижда. И много важно нещо. Ако става в едно и също време, в един миг говорим, време на земята. Това, което Бог вижда в личността, в същото нещо тина в времето Хронос, за Кайроса няма да говорим, в Хронос, това, което се отчита с часовник, с дати, да има връзка в личността с времената. Знаете ли, и Моисей бил точно от хората, които са можели да изговорят точно това, което Бог в момента изговаря. Това е просто невероятно. Да чуваш и да говориш. Да виждаш това, което Бог вижда. Да го кажеш, да го споделяш. И кое е уникалното тук на словото? Не говоря за живот. Че то предизвиква живот. То ражда за живот. Много се вълнувам, когато Бог върши такива работи. Значи аз имам кого да гледам, за да се променя. Имам кое слово да взема, за да се променя. Имам кой дух да пия, за да се променя. Мога да гледам пример на Христовия живот. И моят живот да стане същия. Ще кажеш, добре, как го гледаш? Ами внимавам на Божието слово, на това, което Христос знаеш. Визуализирам си го, представям си го, говоря го, вярвам го, искам го, желая го, търся го, преследвам го. И то се случва. Преследвай Христовия пример. Това с овчиците и козичките е много добра картина за това какъв ставаш. Гледаш света, биваш повлиян от него и ставаш като него. Не би ли омръзна света? Не би ли досаден? Не виждате ли, че той се повтаря непрекъснато и той се повтаря във все по-ужасни версии. Всяка повтаряща се светска версия е по-ужасна другата, по-извратена, по-изкривена, но още по-отдалечена от Божия модел. Всичко е толкова, се почва да лича. Хората са много харесва тази реклама, спомням. Каже, автентици ти каза, не са това, което бяха. Ами, жалко, че не са, защото дори най-малките остатъци от някакви съмнения и традиции останали. Всичко просто беше заплюто, беше опоръчено, беше заклеймено, беше отхвърлено, беше загърбено. Дори най-малките начинки на нещо, на някаква семейна ценност. Всичко. Света го презря. И сега казва, не мога да се оправим.
Не мога да се оправя тази епидемия. Не мога да се оправя това, не мога да се оправя. Не мога да излезем от тази криза. Те кръсти няма да свършат. Те ще стават по-големи, по-големи. Просто е, че Бог ще пази църквата си. Бог ще пази теб и мен. Само тъжната част на всичко е, че имаше момент, когато не се събирахме като цяло. Това е тъжната. Ще кажеш му, брат, ние тъгуваме за неделята. Още няма свободата за тази стъпка. Защото ние знаем плановете на дявола, те не са добри за нас. Нека да видим едно видение, което Христос видя и го сподели с Петър. Матей 17 глава от 24 до 27 стих. Има някои важни неща, които може да кажа за това. Експресно видение. Видение на нуждата. Ще кажеш, брат, дедъл, не може ли ние така да си плащаме данъци? Да видим къде са скъртите пари, да си платим всичките данъци. А когато дойдоха в Капернаум, събирачите на двете драхми за храма се приближиха при Петра и казаха: Вашият учител не плаща ли двете драхми? Някой може би е по-добре запознат с данъчната политика по него време. Аз оставам впечатлението, че като че ли беше малко отворена вратата, някой ни плащаха този данък. Аз не знам какви последствия е имало това. Но така зададе въпрос е излиза така, че имало сигурно доста хора, които не са плащали този данък. Слава Богу, че в църквата не чувам амин за това, защото ние си плащаме всичките данъци. Той рече плаща. И когато влезех, той не беше питал да се спъкава, че не плаща. Той откъде знаеш, че Исус си плаща данъци? Как Петър разбра, че Исус си плаща данъците? Явно действията на Христос до този момент. Но, искам да кажа едно, на словото не казвам но, на словото не мога да кажа но и няма как да кажа. Ако законът ви позволява да си намалите данъците, възползвайте се от него. Той казва тя не бе. Бог иска да сме мъдри. Ако законът ти позволява да ти дава начин да намалиш своите данъци, направи го. Ви как мислите, сегашният президент на щатите и други хора, които са вещи в, да кажем, бизнеса с недвижими имоти, са станали милиардери? Ами направили са данъчната политика да работят с тях? Те са знаели и са знаели много добре, че ако вземат да строят нови жилища за хора, има доста сериозен гратисен период, в който не плащат данъци. И те са в постоянно процес на нови строежи, и нови наематели, и нови ползватели на бизнес площи и такива неща. И за тези периоди, на гратисен период, те изплащат и жилищата си, и за ти напечават. И през това, и след това продължава да се напечава. Така. Какво мислиш, Симоне? Земните цари от кои са бъдат данък или налог? От своите ли хора или от чужденците? Той рече, да. 26. А когато казва от чужденците, Исус рече, като е тъй, своите им са свободни. Ама сега каква е реалността? Кой плаща данъците? На своите, да. Като те своите им са свободни. 27. Но за да не ги съблазним, едина е зърпохвърли върлица и измахни рибата, която първо се закачи, и като разтвориш устата, ще намериш един статир, вземи го и дай го за мен и за тебе, и после ще седнем се на един със рибата. Ем си платим, да, си ем ще издем рибата.
Има нещо, което като християни трябва да разбираме. Тук има, много мъдрост в това. Не воювай на бойно поле, което не е за теб, не е за мен. Какво ще да стане, ако Исус беше отказал да те данъка? Макар че той може да се обоснове по-добре, от който да е юрист, не е така? Да се защити дори. Не казва ли, айде почетем, Ефесяни 6:12. Да четем това слово. Трябва да разбираме това слово. Има бойно поле за нас, има и оръжие, което може да ползваме. Всичко извън това ще ни вкара в сатанински спирали. Много опасни. Грешката, която правят някои християни, е да се хващат в битки, които не са техни. И да бъдат на бойно поле, което не е за тях. Бог не иска да се кара с хора. Той иска да върваш в духовния свят, да върваш и да печелиш битките там. Защо мислите, че Давид победи Голиат? Защото застана от цвето на Бога. Голиат не беше се заял с него, а Голиат се беше заял с Бога на Израел. Ако Голиат беше срещнал някъде по пътя Давид да каже: е, в чарче мръсно такова, ела тук са бин да такова, нали? Давид нямаше да влезе тази битка. Но, понеже Голиат хвърли презрение срещу Господа, в който Давид вярваше, той тръгна се бие в Господната битка. Това беше Божието поле. Разберете ли? Правете разлика в нещата. Не трябва ти да вървате срещу хора, никога не го правите. Защото утре същи хора няма да вярва в Бога. Бог не иска да върва срещу тях. Защото нашата борба, нашето бойно поле, не са хората. Не е кръв и плът. Не са твоите брати и сестри да се заяжа с тях. Но срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили, на нечестието в небесните места. Трябва да го виждаме това нещо. Не може да изпитваш удоволствие, аз му натрих носа на онзи. Как може да изпитваш удоволствието? Че Исус не умра ли за него? Как може да изпитваш удоволствие? Едно е да се защитиш, друго е да натриваш нечи нос. Някои християни ти по-далеч, ти си мислят, че е голямата работа, защото Христос ги избра. Не ти трябва да целуваш краката на Господа всеки ден и да му благодариш, че те избра. Виждате ли къде е вашата битка? Виждате ли вашето бойно поле? Добре, ако бойното поле е правилно, но оръжията не са правилни, пак няма да бъде спечелена битката. Защото някои молитви на християни са толкова интелектуални, но те не представляват оръжията на Бога. Те представляват оръжията на интелектуалния свят. Ами, той е много лесно ще бъде победен. Колко е тъжно, че в най-ценното, което сме получили, едно от най-ценните неща, които сме получили от Господа, молитвата, точно там да се провалим. Да не бъде. Никога да не се провалим точно там. Не бива църквата да е сляпа за това, което става в духовния свят. Веднъж една сестра сънува как техния лидер ще бъде духовно отравен. Друг човек от църквата вижда подобно нещо. Друг човек вижда как духа на смърт иска да се промъкне, иска някакъв да дойде да го отравя. И тя започва да се моля. Това не се случва.
Вижте ли, това е което трябва да се занимава църквата. Воюване в духовния свят. Воюване в духовния свят. Духовни битки. Ходатайство. Ходатайство за изгубените. Печеление на духовни битки. Какво се, не си мисли, че Сатана се радва, че тук има църква? Или на друго място има църква? Той да не би да се радва на това. Той иска да унищожи църквата, той иска да унищожи служителя. И да не бъде някой от вас, или вас, или който, да никога не участвате в безплодните дела на тъмнината, никога не участвате в загубите на тъмнината. Стойте далеч от това, което може да унищожи една църква. Това, което може да смути църквата. Спомняте ли си греха на Ахан, който взима от от обреченото, което не трябваше да се вземе? Е, като го скри, какво? Какво стана? Загубиха следващата битка и какво? Като намериха човек, какво му каза Исус на вие? Как ти дойде на къла да смутиш? Толкова стана смущение. Смущението е това, което грабва вярата му. Това, което кара християните да загубят увереност в себе си, да отстъпват, да се страхуват. Защото човек, който започне, когато първата стъпка е да загубиш увереност, следващата стъпка е да почне да се страхуваш. Бог не иска да се страхува после. Той иска неговите хора да отстъпват. Не участвайте в тези, които искат да спостават. Не участвайте в тези, които искат да убиват. Стойте тези, които защитават истината. Стойте там, където има благодат, където има сила, където има изливане. Там, където има благословение, там, където хората са издигнати, там, където Бог е почетен. Бог не е почетен в Шушумушо. Бог е почетен там, където има грижа за Божите хора. Да бъдат спасени, да бъдат избавени, да се измъкнат. Бог не е там, където някой иска да отчерне Него. Какво направи Бог нарисува бели? Какво направи други, като нарисува черен? Аз знам, че съм си черен външно, но съм си бял отвътре. Аз съм си бял отвътре. Път къде си толкова сигурен? Сигурен съм против жертвата на Христос и пролятата кръв. Сигурен съм. Сигурен съм, че ти си пеличек и чистичък отвътре. Защо? Защото кръвта на Христос ни мило изчиства от всеки грех. Какво да направя? Кръвта му е по-силна от всичко. Кръвта на Христос е по-силна от всичко. Алилуя. Чували сте за духа на ферезейците? Едното от племената, което беше, трябваше да бъде изгонено от обещаната земя. Ферезейци, самото име означава разделение, спор, борба. Казвам, се стресанувах. Църквата, която отиваме, има духа на ферезейците, т.е. има разделение в църквата. И когато отидохме, ние видяхме, че това е така. И какво се направи? Започнах се моля. Какво правят някъде църквите, като има нещо проблем? Би трябвало да се молят. Някои почват пипи като пистол го използват, като мистър Бинте. Те почват обвинение вместо молитви, вместо покаяние, вместо прошка. Ти така, аз така, той така, ние така, тя така. Тя там, ние тук. Не пише ли на едно място Божието Слово да махнеш края за соченето с пръст? Пише или не пише? Пише. Махнеш от себе си соченето с пръст. Как Бог не ги обича тези работи? Значи фарисеи в молитвата си, там покрай бирника, не беше ли точно сочен с пръст?
кажа, Господи, аз не знам какво правя в един храм с това. Още една случка. Четвърто царе. Шестата глава. То сме стихна долу да погледам. Четвърто царе. 6-8. Сирийският цар решил да воюва срещу евреите. И казва, ще направим тук засада, тук ще сложим той, тук, той, той, той. Обаче, какво става? Бог открива всичко на Елисей, всички засади, всички капани. И царя предвиква на сирийците, предвиква там своите военачалници. Казва, кой тук не издава? Кой е предател тук? Няма такъв. Просто в стана на евреите има един пророк и на него Бог пооткрива къде сме, що сме, какво планираме. Тъй, не? И се дига цялата войска, да отиде на гости на пророк Елисей. Не на гости, естествено. Отива да го... Цяла войска отива да го убие. Цяла войска. Имайте предвид, че дявола за някой от нас. Вас, нас. Като го е досъм достатъчно, ще изпрати цяла войска. Но когато ви им кажете, кой сте в Христос, те ще обкапят тъжките. Те е дошъл един дух на смърт, той е една сестра и каза, тука съм да кажа, да убия! И Бог, вика вярата в мен се надигна и Бог изговори в мен. Бог ми каза, ти му кажи кой си, коя си. Тя каза, от коя е в Христос. Каза, той като се разтъпя от тази духи. Ами когато вземете микрофона на дявола, той няма сила, тъй да вика. Микрофона е измамата, лъжата, нали знаете. Крещи по него и християнци мислят, бре, колко е страшен дявол. Като вземеш микрофона, той... Прилича на... Кой беше на Славишкия Лора и Харди? Кой е двамата беше Славишкия? И тъй като си кубиш и бързо, не му кажа нищо. Същото. И да видим и пуската и до 16 стих. А Елисей беше със слугата си. А той и цялата пуската. А той отговори, не бой се. Защото уния, които са с нас, важат повече от уния, които са с тях. И помоли се Елисей, казвайки, моля ти се, Господи, отвори му очите, за да видим. Видение. Видение. И Господ отвори очите на слугата, та видя, и ето хълмът бе толен. Това въпросът спаш. Амари се страхува, като видиш всичките там ангели на Бога, които се палко ще вижда сметката на... И така стана. Е това виждане Бог иска да го има Божен. Амин. Но как да го види като... Не вие други. Като акълът бяга на друго място. Сърцето им бяга на друго място. Не може сърцето ти да бяга далеч от Божия дом и да искаш да си Божието царство. Сърцето му бяга от храма, а иска златото на храма. Искам, Боже, спаси душата ми. Еми, сърцето ти залепено ли е за Божието сърце? Как да ти кажа, брат, сега имам много важни дела в живота си, имам си грижи, имам си проблеми. Къде е сърцето ти? Къде са мислите ти? Защо мислите, че Авраам е бил толкова благословен? Защото сърцето му винаги е било с Божието сърце. Кой да го направи Бог? Освен да го
слава, слава, слава. Амен. На едните сърцето, което Авраам беше, пък сърцето на Авраам беше това, което беше Бог за него. Защото е огромна разлика. Да не бъдем там, като каза Яков. Каза, ревнувате, зависате, ама... Защо да? Ами, защото сърцето ми е в притежанието на другия. А не сърцето им Господа. Мене много хубава стара песен. Аз съм доволен, че тук нямам хижа. Слава. Някои си имат хижички. Вие нямате хижи. Ще кажа, брат, тък му почна да строят, казвам се, не ми построя. Просто е сърцето ти да бъде горе. Мислите ти да са горе. Има и цял комплекс хижи. Има и 5 звезди хотели. Даже там ще си правим конференциите. Защо? Слава на Бога. Твоите хотели са възможности за благословение. Въпросът е сърцето ти. Как е свикнати ли с новата обстановка от последните 70-80 на така? Имате ли страхове? Вие сте спокойни, никой не се страхува. Ще кажа за още един проблем, понеже така сме повече. Братя и сестри, не се обличайте по белега на звяра. Вие си го знаете какъв е, ама не се обличайте по тези неща. Не се обличайте от неща, как ще станат, как няма да станат. Други прицелни точки имайте, други цели имайте в живота си. Знаете ли, колко белези се измислили за звяра? Кой белег си? Кой от тежките белези е белега на звяра? Добре, някой от вас случайно да има откровение, кой модел чип е чипът? 666. Шеста серия. Втори сезон. Може да ме сте да е шесто поколение. Виждате ли? Ама ако питаш някой друг, той може да каже, че е там някъде в Рим. Някой може да каже, че е в Близки изток, дали, ислям, друг може да каже някъде на изток, където е по-така червено. Има съвети ми червени знамена. И виждате ли как това откъсва теб и мен да откъсва от Словото на Бога? Как да откъсва от Духа на Бога? Сещате ли? Как краде вниманието ти всичко това? Добре. Припомням само едни думи на Христос. Да сте чували тук Христос, там Христос. Да. Тук, там. Да. Виждате, значи влезете в тази, пак тази любима дума, много обичам, спирала. Тук, там, не ту е. Не, ту е, не ту е. И постоянно някакви, постоянно трябва да се сменяш мислите. Оф, не, то ще втора чип. То се, не, този обзден е другия груш. Той, не, просто махнете го този два ръце. Хвалите се здраво за Господа. Хванете се здраво за Господа. При всички положения няма да хванете белега, ако се хванете здраво за Бога. Няма значение кой е белега. Няма значение, няма да ви се случи това. Няма да се излъжите, няма да бъдете измамени. Аз винаги си спомням случая с един много добър пример. Как един човек разбира кои са истински пари, кои са фалшиви. Ами през целия живот пътал само истински пари. В момента, в който ме пъхнали фалшива, той ще се пръстите усещал.
Защо? Ами разви, разви чувство към истината, разви отношение, разбираме за истината. И няма, няма никога да беше нито измамен, нито от видение, от кръпение, от теория, каквото. Никога няма да беше измамен. Никога. Невъзможно. Ти си толкова влюбен в истината, че, че нищо друго не чуваш, освен благия глас на Бога. Дали тихия е нежен, а понякога може да бъде и строг. Ние се искаме да е тихия и нежен. Съкън Бог да не бива, о, иди Боже. Понякога да гласа ще е строг. Но, ще кажа, строг е възправедлив. Бог да го послужи, свидетелства ли нужди, Бог да